малко кученце ти подарих, красиво, меко, пухкаво, но видя го днес изхвърлено, като мене същото. Само по улиците скита се, гладно, болно, мърляво. Ти го гониш, то обича те, като мене същото. Хабиби, спиш ли добре? Завиват ли те? Храниш ли се? Защото аз не. По дяволите обичам тебе, умирам и се. Хабиби, псуваш ли ме? Влачиш ли се? Пия през нощта, защото аз за лудица съм, на дъното съм, за никъде съм.